Здравейте, това е четвърти епизод. С мен е Кайзър. Аз съм Фридъм, но това ми е скина само. Иначе името ми е Лудяка. На край пълни. Мучта. Пълни. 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 Ей, това е моето... Чече. Къде си сторил тази мина? Падах по мината. Ще изгубих съпка. Жака Б01. Чай да си взема кирка. Имаш ли кирка? Нали ти казах, че ми е бъгнато. Ето. Къде е? Си 9. Аз има само две, нямам дърво и ти имаш ли дърво? Нямам. Две пръчки може да ти дам. И 24 камък. Ай, царе. Няма ти казвам, бе. Колко пъти ти го затарам, трябва да хода си нагоре и надолу. Иди ти, аз те чакам най-долу. И иди за такова, за дърво и ми направи повече кирки и си вземи за тебе. Извинете. Сега ми е супер. Взели кирка. Взели кирка. Дай ми кирка. Дай ми кирка, де. Какво е там? Аз продължавам надолу. Добре, сещам се. Аз съм надолу. Чай съм да видя. Сега сме на... Ого, 49. Знаеш на колко трябва да стигнем за диаманти? Трябва да стигнем на 14, сега сме на 49. Аз почвам на една страна и ти на друга, за да не си пречиш. Имаш ли торчове? Що? Чакай малко. Ще ти дам нещата, бе. Ще ти дам нещата, ти си викал. Я отдолу.
Сейчас съм много... Какво? Къде си? Значи, имаше това... Да, бе, сега ти ги дам, това дете е твое, другото си е мое. Това и това. Това са твоите. Това са това са твоите. Ходи към другаде, аз си продължава само напред и търся. Купай си, аз тук търся. Найдел ли си айрон нещо? Найде ли айрон? Стига какво правиш? Аз направо минавам. Чай сега на колко? На... колко сме? На 50 сме. Трябва да стигнем много надолу. Трябва да... Сейф 3. Това на отзади, дето каза някакви мегабайти, там ти е. Не, до 19 съм и още не съм намерил айрон. Като на тези проценти се намира диаманти на айрон. Аз съм на 20. Като на тези проценти се намира айрон. Не айрон, а дъмън. На диаманти се намират на тези проценти. И още айрон не сме намирали. Много скъпа мина. Нищо не се намира в нея. Аз викам да почнем нова мина. Във ферма. Ами да почнем нова, викам аз. Да почнем нова мина, то на това нищо, щом на 20% слезнах и не намирах айрон. Ти намерил ли си айрон на сега? Ама ще почна на друго място такова. Не, аз тая, ама почвам нов тунел да търся. И вече съм на 12%. Сега след малко трябва да найда айрон. Да знам, някъде нагоре. При мен няма никак. Доста камък, ти колко имаш? Аз викам... Аха! За какво ми имаш? Аз тук си купа! Я думаю, какая страна-то?